Здравейте, това е коментарното студио на Военния телевизионен канал. 52% от гражданите на Великобритания пожелаха страната им да напусне Европейския съюз. След като резултатът от референдума стана ясен, президентът Дейвид Камерън заяви, че подава оставка, акт с който той отказа да бъде първият политик в европейската история, задействал член 50 от Лисабонския договор за доброволно излизане от голямото европейско семейство. Оставането в Европейския съюз получи голяма подкрепа в Шотландия, Северна Ирландия и столицата Лондон. Данните сочат също, че 70% от британците с висше образование се подкрепили европейското членство на кралството. Сега пред британския политически елит стоят много въпроси, свързани както с запазване целостта на самата Великобритания, така и с изграждането на нов тип отношения с институциите на Европейския съюз. За следствията от напускането на Великобритания ще разговаряме тази вечер с политолога Димитър Ганев от изследователски център Тренд и с икономиста Рубен Калабинов. Добре дошли, господа. Здравейте. Приятно ми е, че сте в студиото на Военния телевизионен канал. И ви предлагам да започнем с това. Как приехте новината днес, свързана с решението на британците да напуснат Европейския съюз, господин Ганев? За мен лично беше изненадващо решение, колективно решение в този смисъл. Изненадващ беше резултата от референдума, не за друго, а защото и последните проучвания, които излязаха непосредствено преди референдума, сочиха недвусмислено предимство за оставане. Всъщност тренда, който наблюдавахме в последните, може би, месеци и половина на скъсяване на разликата между двата лагера, като че ли последната седмица, следствие на и на силната кампания, които направиха тези, които са за оставане, както и, ако се спомняте, убийството на депутата от Лейбърската партия, така и напускането на един от знаковите лица от лагера на Брекзит и оставането му в лагера на запазване на членството. Грубо казано, той не взе за страна, така иначе, в последствие, но социологията в случая заблуди, така както между другото заблуждава множество пъти, и тук следва да кажем, че това вече не е синдром само на българските ни колеги, които общо до голяма степен съм и аз, а както виждате, стават такива грешки в Западна Европа по една много проста причина. Предоверяването на социологията беше грешка, със сигурност, защото всичко личи, че Брекзита, излизането на Великобритания от Европейския съюз, е била непрестижна опция при анкетирането на различните респонденти. В случая тази разлика, която се получи в полза на оставането ни, на оставането на Великобритания в Европейския съюз и в последствие обръщането на резултата на референдума е именно поради тези, може би, около 7 до 10% от хората, които не са заявявали или че ще гласуват, или не са заявявали за какво ще гласуват, а всъщност са били твърди привърженици на излизането на Великобритания от Европейския съюз. Предполагам, с това обяснявате и изследването, което Independent публикува вчера, именно, просто, в което 10% беше преднината за оставане. Именно, това има, исках да кажа, че има такъв дефект. Той не е дефект, той е просто... Няма как да се хванят подобни тенденции, които вървят в последния месец, а именно, че Брекзита е започнал да се проявява като непрестижна опция в публичния дискурс в Великобритания и това е карало много хора да не признават своите предпочитания, а всъщност са учили и са гласували на референдума. Вие имате ли с какво да допълните? Сега, социолозите може и да заблудиха, но букмейкерите познаха. Защото коефициентите за излизане на букмейкерите до последно се разминаваха с социологическите прогнози. Да, но бяха все пак в полза така, на оставането. Ламброкс, разнообразие и по отношение на букмейкерите. Датата преди това, на 20, съответно 2, Ламброкс публикува вече прогноза, която беше за 49% излизан. Която беше така сериозно, нали, обезпокоително. То малко ден и половина имаше, преди това. Имаше и една прогноза, не си спомням на кой букмейкър, според който 65% беше вероятността за излизане. В случая, нали, вероятно има някакви такива, да кажем, още необясними за нас. Може би трябва да мине време, за да си обясним какво точно се случи. Мисля, че даже и трябва да мине известно време, за да разбереме колко ще ни струва всичко това. Затова, защото излизането на Великобритания, ако въобще това нещо се финализира до 2 години, тъй като има време за това да се задейства тази клауза от Лисабонския договор, да се извършат другите процедури. Може и да не стане така точно,
Но ако наистина това така стане, ние до две години вече ще имаме измерване стойността на това колко ще струва на самата Великобритания и колко ще струва на Европейския съюз излизането. Предварително могат да се направят някакви оценки. Значи, например, падането днеска на британската лира от сутринта на азиатските пазари с около 10%, после беше леко наваксано и приключи на около 8%. Добре, но самия факт, че имаше толкова сериозен спад, че толкова негативно реагираха финансовите пазари, не означава ли, че от тук нататък след това решение Великобритания няма как да очаква някаква положителна тенденция в развитието си? Ама вижте какво, днеска Bank of England интервенира на валутния пазар, тя ще направи същото и на лихвения пазар, т.е. да регулира и лихвените проценти, защото знаем, че всички кредити в континентална Европа, в евро особено, които са, се регулират от така наречения LIBOR, LIBOR, нали? А това е London Interbank Offer Rate. Нали? Той се формира там, в Лондон, в ситито. Да, остава дума за тези 250 милиона, които ще бъдат интервенирани, нали? Така, за да това се запази стоимостта на лирата. Това са една малка сума за Bank of England. Bank of England има резерв от над 25 милиарда паунда. Сигурен съм това, но нека да ви попитам, не смятате ли, че това вече са изкуствени инструменти, с които се търси поддържане на баланс? Да. В същото време ефекта от Брекзит беше изконсумиран и малко преди това. Значи пазарите, за да се предпазят от рязък спад, защото 10% е спад, коригиран на 8, но не чак толкова. Обикновено, когато 10% се задържат за повече от един работен ден, по някой път се спира котировка на някоя акция, примерно на борсата. Не се позволява повече, тя се търгува. Очевидно за паунда няма да има такава опасност. Да, краткосрочно паунда ще загуби стойност. Да, краткосрочно хората, които им се плаща в паунди, англичани, уелсци, българи работещи там, ще усетят това нещо. Вероятно даже биха дошли и повече нискобюджетни туристи в България в резултат от това, че паунда е слаб. Нали, но не можем да кажем какъв ще е дълготрайния ефект. Също и с акциите на английските компании. Те падат, но те ще коригират. Единствено тия, които ще усетят по-големия и труден период, това ще са смесените компании между британска и европейска собственост. Господин Гане, вие възприемате ли тези реакции на финансовите пазари и дестабилизирането на паунда като знак за очакван спад на жизнения стандарт в Великобритания? Вероятно да, но тук икономистът по-добре ще каже. Аз лично така не споделям на господин Гълбов, т.е. не споделям господин този Гълбинов, не споделям така този не толкова зла икономическа перспектива. Не толкова негативна. Не толкова негативна. Аз мисля обаче, че политическата перспектива е много по-лоша, отколкото икономическата. Дори и господин Гълбинов да е прав, няма ни по съмнение, че политическата перспектива е много, много лоша. По няколко пункта. На първо място... Можем ли да кажем, преди да уточните какво имате предвид, че всъщност 52% от британците на този референдум избраха несигурността пред възможността да участват в решенията на институциите на Европейския съюз? И това те първа ще виждат последствията от това. На първо място Великобритания ще загуби своята роля да влияе върху европейската политика, а събитията, които се случват на континента, са най-важните, които касаят Великобритания като цяло. Освен това, на второ място, Великобритания може да не може да запази териториалната си цялост в този вид, който е в момента. Защото и днес имаме изказване от първите лица на Шотландия, че референдумът от 2014 година фактически вече може да се каже, че е невалиден, защото има други обстоятелства. Северна Ирландия... Да, това бяха много бързи реакции. Дори мисля, че се появиха още преди да бъдат окончателно обявени резултатите. Нещо, което стана около 10,5 българско време. Да, специално това беше още сутринта, ако не се лъжа. В Северна Ирландия се надигат гласове за обединение с Ирландия. Т.е. двете държави да запазят своето европейско членство. Да, това всъщност не означава ли доста сложни процеси в самите държави Шотландия и Северна Ирландия, защото примерно при отделяне на Шотландия от Великобритания, трябва тя вероятно процес би трябвало за република да се обяви, нали така? Вероятно да, и може да остане
английската кралица пак държава глава на Штландия, но тя да бъде независима държава, така както, например, Канада, Австралия. Но в случая по-важното е, че сме в началото на един процес, първо на процес на отделяне на Великобритания от Европейския съюз, който ще продължи доста време, и второ на един процес на дезинтеграция на Великобритания говорим като цяло. Говорим всъщност за проблеми, свързани както на сепаратизъм и на европейско, и на национално ниво. Точно така, да. И на европейско, и на национално ниво. Но има един момент, който се пропускаме, се струва, в анализите в последните няколко часа, дори да кажем и по-назад, седмици и месеци. И това е не само, че Великобритания ще изгуби влиянието си в правилното на европейска политика, но Великобритания ще изгуби специалните си отношения с Съединените американски щати по една много проста причина. За Вашингтон Великобритания е важна като част от европейската политика, от Европейския съюз. В момента Съединените щати ще изгубят този интерес към Великобритания, а това беше най-силният външнополитически инструмент, с който Великобритания разполагаше. Господин Галабинов, това, че Великобритания няма да може да бъде част от общия европейски пазар, до каква степен ще бъде проблем за нея и за Европа? Значи, вероятно не ме разбрахте правилно. Аз не смесвам тук икономика и търговия с политика и администрация в Брюксел. Очевидно хората, които гласуваха на този референдум, са против бюрокрацията в Страсбург и в Брюксел. Хората, които гласуваха за излизане на Великобритания, са против разходите, административните и преразходите на Европейската комисия. И в многократно това нещо е било предмет на спорове, и точно английски депутати в Европейския парламент са ги поставили тия въпроси. Така че нека да не ги смесваме тия неща. Да, разбира се, имате основание. Съгласен съм, че може да има политическа голяма неизвестност. Да, аз затова говоря. Така е. Но политическата голяма неизвестност, така или иначе, тя винаги е стояла пред Британия, затова защото те с Шотландия, с Уелс, с Северна Ирландия си имат едни по-специални вътрешни общностни такива отношения. Възможно е те да поискат... Като цяло британската общност... И да останат в Commonwealth, така както са в Commonwealth и Австралия. Нека обаче, вие казвате 52%, нали, това са процентите гласували за Брексит, че са гласували срещу администрацията в Брюксел, бавната и работа, големите разходи. Ама по тая логика следва ли да възприемем, че тези 48% пък се е подкрепили? Защото 48% също съвсем не е малко процент. Не, 48% са основно хората в Лондон, в големите градове, Манчестър, например. Примерно имаше едно хубаво сравнение по една друга международна телевизия, в която дават Манчестър, че са гласували повечето, разбира се, за оставане в Европейския съюз. В един друг град, който е близо до Манчестър, нали, Съдърланд, там са гласували пък повече за излизане. Тоест, и двата са града, не е село и град да сравняваме, но един е по-малък. Тоест, очевидно там, където е локалната икономика, там, където са локалните взаимоотношения, където няма голяма връзка с света извън Великобритания, хората са по-консервативно настроени, в смисъл по-консервативно да не бъдат ориентирани към Европейския съюз. В по-големите градове, където има повече връзки, където има смесени компании, където има повече търговия с Европейския съюз, естествено е да очакваме там да има повече привърженици на оставането. Според вас, тъй като много анализатори отбелязаха, че британското общество се е разделило по всички пластове и бизнеса се е разделил в същия смисъл на местен и на корпоративен. Не, той може да е пак корпоративен и да е местен. Става въпрос, че корпоративният с международни операции е повече за оставането. А този, който е повече с местни операции, вероятно преценява, че оставането в Европейския съюз не му е нужно. Тук има и нещо друго да споменем. Като цяло, да, във Великобритания вероятно ще се усетят негативни ефекти от излизането. Ако пак казвам, то се финализира в рамките на следващите 2 години. Защото не изключвам възможността и да останат под някаква форма в Европейския съюз. Въпреки това, че... И малко по малко и основните лица на... Това било много лош сценарий за Европа, ако ме питате мен. Не знам. Ако те останат. Да, този въпрос също ще го разгледаме, но според мен имате основание, господин Галабинов, тъй като днес така най-стъкнатите лица на Брексита и Борис Джонсън и Найджел Фараж по един или друг начин дадоха заден. Аз специално не искам да ги коментирам тях двамата, особено първия, защото той в някаква степен води битка за лидерство в собствената си партия с цената на една такава акция, нали? Национална акция. Така, веднага питам А пък втория господин, който споменахте, той си отявлен
сепаратист, нали, ако мога така да кажа. И той винаги е имал такива пристрастия. За съжаление, той, за негова жалост, той има само трима депутати в британския парламент. Мисля, че е един. Вече е един, а той самия е депутат в Европейския парламент. Не би следвало да им обръща чак. Нека да дадем думата на господин Ганев, за да ни обясни. Смятате ли, господин Ганев, че по някакъв начин европейското бъдеще на Великобритания се превърна в заложник на битката вътре в консервативната партия, която е управляваща? Няма никакво съмнение, че референдумът е следствие от една вътрешна партийна битка между два много силни лагера. Лагера на евроскептиците от една страна и лагера на тези, които искат да останат. В случая лагера на евроскептиците започваше да взима много сериозни позиции в последните 3-4 години поради множество причини, най-вече поради нарастващите негативни настроения на британците срещу Брюксел, взиманите там решения и така нататък. Бежанската криза, която заля Европа, много големите миграционни маси, които в последните години искат да се настанят както в Европа, така и на острова, също провокираха част от това решение. Камерън, за да увеличи своя резултат до голяма степен и да използва тези настроения на британците срещу Брюксел, даде това нещо като предизборно обещание. С цел да успее да максимизира своя резултат на парламентарните избори, които бяха проведени миналата година. Тук следва да отбележим, че малко преди да бъде определена точно датата на този референдум, той беше в Брюксел и по някаква форма той там получи за своята кампания подкрепа от страна на други европейски лидери. Нямаше ли такъв момент? Имате предвид за отстъпките, които направиха европейците пред Великобритания. Те бяха доста малки и това не се възприема Великобритания като голям жест от Европа към Британия. Опозицията достатъчно добре аргументира своята позиция, че това са фактически никакви отстъпки спрямо Великобритания. Но трябва да имаме и друго предвид. Дейвид Камерън, като така основно лице на тази кампания, не успя да даде своята принадена стойност към лагера на евроентусиасти, така да се каже. Така, за кампанията на Дейвид Камерън също и аз смятам, че има какво да кажем, но и предлагам сега да направим едно едноминутно прекъсване, за да видим рекламите по военния телевизионен канал и след това да се върнем в студиото. Новия 25-ти брой на вестник Българска армия може да прочетете. Готвят се промени в закона за отбрана, съобщи министър Николай Ненчев по време на учението в Црънча. Външно отвътре. Репортаж от деня на отворените врати, организиран в сградата на ведомството. Националният военно-исторически музей чества 100 години. По повода Михаил Григоров разговаря с директора, доктор Сони Панков. Мой приоритет е националната сигурност. Изявление на министъра на отбраната Николай Ненчев. Командирът на 24-та авиобаза, бригаден генерал Петю Мирчев, коментира, че има риск да останем с един МиГ-17. В броя можете да прочетете и още. Заключителен преглед на любителското художествено творчество в сухопътни войски. На радара лодка, а то разрушител. Повече за най-модерния американски ескадрен миноносец четете в броя. Брекзит. Светът ще се промени. В рубриката на Път. Италиански вариации. Желаем ви приятно четене. Връщаме се отново в студиото, за да продължим разговора с политолога Димитър Ганев и икономиста Румен Галабинов. Господин Галабинов, от икономическа гледна точка, какво е бъдещето на Европейския съюз без Великобритания? Ще може ли финансово да се справи съюза? Така както казваме, че ще загуби Великобритания от излизането си, така ще загуби Европейския съюз. Европейския съюз губи една пета от икономиката си.
ако икономиката на Великобритания престане да бъде част от Европейския съюз. Европейския съюз губи също и един голям донор, като Великобритания, в общия бюджет. Разбира се, и Великобритания ползва от бюджета на Европейския съюз почти същото, което и внася, но така или иначе паричният поток е доста чувствителен. Великобритания внася между 8,5 и 9 милиарда паунда всяка година в бюджета на Европейския съюз. Освен това, Европейския съюз губи един партньор по този начин за подкрепа на закъсалите европейски икономики. Знаем примерите с Португалия, Испания, Гърция все още продължава да бъде проблемна, като проблемна се задава и Италия. Тоест, до сега поне Великобритания проявявала разбиране и въпреки, че не е член на евромонетарния съюз, т.е. не е член на еврозоната, но е подкрепила в рамките на общия европейски бюджет за късалите европейски икономики. Тоест сега това партньорство по някакъв начин сигурно ще се отрази. И другото, което е, че доста инвестиции за Европа и с отношение към Европейския съюз минаваха до сега през Великобритания, водени от логиката, че като са в Великобритания, ще могат след това и за Европейския съюз, нали, да търгуват. Такива са азиатски инвеститори, основно азиатски инвеститори, арабски инвеститори. Те са и основни инвеститори в недвижимите имоти в Великобритания. И особено в Лондон. Значи Лондон, за да държи непрекъснато увеличаващи се цени на недвижимите имоти. Там не е имало спад на недвижимите имоти в последните 30 години. Една от основните причини това е прихода на инвеститори от Азия. Добре, в такъв случай е интересно какво ще се случи сега. Все пак Лондон показа изключително проевропейско отношение. Така, възможно е, нали, това да не повлияе пазара на недвижими имоти, възможно и да го повлияе за първи път, да кажем, от толкова време. Може пък и пазара на недвижими имоти да не се качва вече така. Възможно е да се позагуби интерес от тези азиатски инвеститори, защото някой от тях може би отчетливо са имали идеята, правейки инвестиция в Великобритания, да имат бизнес с Европейския съюз. Други, които само са инвестирали заради британската икономика и заради британския пазар на недвижими имоти, вероятно няма да бъдат повлияни. Да, ясно е, че за момента не можем точно да ощетим, да оценим в икономически план какво ще се случи като плюсове и минуси. Така както падна паунда, следете какво ще стане с индийската рупия. Значи те са свързани икономики и с исторически причини. Нали? Но има големи инвеститори в автомобилостроенето. Няма да казвам в коя марка е, да не правим тук реклама. Нали? Индийски инвеститори в английски компании. Има инвеститори от Хонг-Конг, има инвеститори от Сингапур, има инвеститори от други държави от Азия, които са инвестирали в реалната икономика на Великобритания, в производство на нещо, в, нали, правене на някакъв продукт, който е бил и за европейския пазар. Сега, възможно е те да бъдат повлияни, разколебани, възможно е да си реалокират инвестициите. Да, има логика да се очаква такова нещо. Господин Ганев, при прекъсването казахте, че Дейвид Камерън според вас не се е справил добре с кампанията за оставане. Да, няма съмнение в това. Фактически това, което се наблюдаваше, е, че имаше го по социологическите проучвания, че всяка една намеса на Дейвид Камерън по-скоро вреди на кампанията за оставане, отколкото да й помага. Имайте предвид, че профила на човека, който, на средния човек, който иска да се остане в Великобритания, са високо образовани представители на големите градове с по-високи доходи. За разлика от тези, които са за излизане на Великобритания от Европейския съюз, които са по-скоро възрастни хора, от по-маргинални слоеве, които не виждат своя житейска перспектива. И тук искам да дам още едно обяснение, освен чисто икономическото, което е абсолютно коректно. Тук има и много силни социални мотиви. Имайте предвид, че това е един вид бунт на масите срещу тяхната безперспективност в икономически план. Тяхната житейска безперспективност. Защото те казват следното. Идват хора от Европа и от други държави,
от тази, например, и от Африка, които ни взимат работните места, които подкопават нашите заплати, понеже работят за по-малко пари. Вие казвате бум социално отношение, а господин Галабинов говореше за бум срещу Брюкселската администрация. Това също го има, но аз казвам вътрешните мотиви на тези хора. Има много силно социално напрежение. Не искам да кажа, че и двамата виждате по един или друг начин бум в или някаква форма на бунтуване в този начин на гласуване по време на референдума. Да, няма никакво съмнение, че това е вота за излизане от Брекзит. Не е вот, който черта някаква истинска перспектива и някаква сигурност напред, напротив. Отиваме в абсолютно несигурни времена, специално британците. Това е бунт за сегашното положение, в което се намира Великобритания. И в някакъв смисъл отмъщение върху тази политика, която последните британски лидери до голяма степен съобразяваха с Европа, пускаха работна ръка, която разбира се правеше британската икономика по-конкурентоспособна. Но въпреки това, тези хора, които оставаха без работа, англичаните в Англия, в английската провинция, те виждаха това нещо като заплаха. Заплаха и като фактор за това, че тяхната житейска и икономическа перспектива остава безнадежна. В същото време, аз съм съгласен с тези страхове. Има страхове от страна на населението в Великобритания и за социалната им система. За социалните придобивки, които имат тези, които са родени там. Които, нали, сега, те очевидно се съмняват, че тези хора, които идват на техните работни места, те идват на по-ниско заплащане, евентуално те като излизат пък от работоспособна възраст, когато се пенсионират или остават безработни, на тях трябва държавата да им плаща доста високи обезщетения. Тоест тук се получава един мисмеч между това, нали, какво се внася в системата и какво се ползва. И основателни са тия страхове, дали тази система може да издържи още дълго време. В същото време обаче, аз мисля, че никой не си дава, не си прави илюзиите, че може да спре глобализацията. Значи глобализацията е нещо, от което ние не можем да избягаме. В икономически, в бизнес, в търговски смисъл. Тоест, това се рискуват. Значи, във всяка една държава, не само Европейски съюз, не само Великобритания, в цял свят има опасност от свободното движение на хора, капитали, има опасност от това да има по-конкурентни, които да заемат едни работни места за сметка на други. Тоест, тук сега обаче по-скоро е как да бъде направен така механизма, че да не е някакво, нали, грубо така пострадване от страна на местните хора. Защото... Но, както и слушам, имам усещането, че според вас гласувалите за Брексит всъщност са гласували за отказ от конкуренция. Ами не, може би се чувстват заплашени се чувстват от други хора, които ще дойдат. Нали, може би те чувстват по някакъв начин, че се увеличава със всеки следващ ден заплахата да идват други хора, които не са родени там, които да се настанат на техните работни места, по някакъв начин да повлияят на социалната система, да я източат, нали, или да я отслабят. Може би това са притеснения. Да, може би са притеснения, но статистиката не го доказва, не го потвърждава. Да, има други анализи, които пък кажат, че хората, които идват, те внасят до социалната за система. За развитието на брутния вътрешен продукт. Да, сега, тъй като времето ни почти изтича, аз споменах в рамките на разговора ни, че ще стане дума и за това какво случва с Европейския съюз от тук нататък. Това е най-важен въпрос. Господин Ганев, и дали все пак излизането на Великобритания по някакъв начин не е шанс за повече интеграция в рамките на 27-те вече? Че на първо място тежък удар за Европейския съюз. Четвърта поредна криза се задава за Европа в последните 6-7 години. Изборявам ги много набързо. Икономическа криза с Украина, военно-политическа, ако искате наречете по-скоро политическа, бежанска криза и в момента нова криза с отделянето на Великобритания. Няма съмнение, че се превърне в криза в следващите няколко години. Но тук според мен, понеже и Борис Джонсън и Найджел Фарадж днес като че ли дадах крачка назад и успокоиха спокойно, няма в следващите една-две години да се случи нищо. Кой знае какво, няма да се стартира процедурата от член 50 на Лисабонския договор за излизане на Великобритания. Но според мен тук европейските лидери трябва да бъдат изключително категорични. Щом Великобритания казва, че иска да излезе, тогава трябва да се каже, разбира се, ще бъде тежко решение, но трябва да се каже до тук. Тоест това е позицията на Европейската народна партия, която беше изразена днес. Финансовият министър на Германия Волфганг Шойбле преди две седмици имаше едно интервю в Шпигел,
в което много ясно каза out is out. В този смисъл, ако Великобритания си мисли, че може да излезе от този политически съюз и да остане част от общия европейски пазар и да бъде част, интегрална част от европейския пазар, не трябва да се позволява такова нещо по една много проста причина. Че подобно отношение на европейските лидери би показало, че няма голяма опасност от това една страна членка да излезе и дори напротив, ние ще се запазим с тях специалните отношения. Това вече може да предизвика наистина домино от референдуми и от излизания в Европейския съюз, в което Европейския съюз, да кажем, да не се разпадне, но той да се върне 25 години назад, когато това беше просто едно икономическо обединение от няколко държави. Да се придвижи сега, напред към миналото. И сега големият въпрос е дали европейските лидери ще имат волята, куража да прокарат нов тип договор, който да засили интеграционните механизми вътре в Съюза. Дали, защото няма съмнение, че в последните 10 години, 15 дори, ако не и повече, именно Великобритания беше спирачката на европейската интеграция. Винаги тя е била със специалния статут, особената държава, докато сега моторите на Европейския съюз, именно Германия и Франция, трябва да покажат воля да наложат нови интеграционни механизми. В това число казвам, обща армия, задължително. В това число много по-силна икономическа интеграция между различните държави. В това число, ако щете, това да представлява като нещо като Министерство на финансите. В това число, ако щете, пряк избор на ръководни органи в Европейския съюз. Нещо, което непрекъснато засилва, да засилва интеграцията. Това не е научна фантастика по никакъв начин. Съвсем ясен сте в излагането на вашата теза. Вече сме извън времето. Имаме възможно само по едно кратко заключително изречение от всеки един от вас, господин Галабинов. Ами аз ще цитирам Маргарет Тачър, която казва, че тогава, за времето, когато тя била премиер, се опитвахме да направим нещо. Сега се опитват да се направят на нещо. Тоест някои политици във Великобритания се опитаха да се направят на някакви. Ще видим какъв ще е крайният резултат. И аз тук се съгласявам с това, че когато някой иска да излезе, трябва да бъде наистина оставен да излезе. И че това не е играта, примерно с Гърция, дали да остане в Евромонетарния съюз с еврото или да излезе и там да няма механизъм. Затова тук има разписан такъв механизъм. И вероятно може пак да стане актуална Конституцията европейската, която преди 10 години беше оставена така в страни. Може тя пак да стане актуална. Добре, господин Ганев. Нека да превърнем тази криза в една възможност на континента, при всичките проблеми, които имаме на континента и при цялото недоверие, което се е събрало на цял континент спрямо Брюксел и спрямо европейските институции, да направим всички ние така, най-вече европейските лидери, да превърнем тази криза в един шанс за по-силна интеграция и дори федерализация на този континент. Благодаря ви за този разговор. Беше ми приятно, че бяхте гости в студиото на Военния телевизионен канал и на двама ви желая хубава вечер. Уважаеми зрители, с това днешното предаване приключи. Можете да ни гледате отново в понеделник. Останете с програмата на Военния телевизионен канал.